по залез слънце, едно видео от къщите, да завършим годината. Ето ги строежите. Ще се покатера малко, да хванем на панорама. Така, това е къща юг, тя е подготвена за първа плоча вече, но трябва тук точно в тази част, която е арматурата, да се излеят и другите основи. Вече са подготвени, не знам дали е изливано нещо, не виждам. Може и да е, може и да не, но тук кофража трябва да се дигне на нивото на тези арматурки малките, които стърчат, и там ще полегне цялата плоча. Сега в момента е замразено, днес е 30 декември. Новата прическа по залез. Ще имаме красиви залези, може би точно от дневната. На 30 декември работата е спряла, хората си почиват, нормално е. И всъщност ние тук организираме вече и част от тази зелена площ. Пресадихме малко дървета, организираме и околната среда около нас. Надяваме се дървета, които преместихме, да се хванат. Това са две черешки, които бяха ето тук и пречиха на тази част от къщата. Сега ще слеза малко надолу да видите другата къща. Тя също отива на ниво, което би могло да се каже като изляти основи преди първа плоча, макар че там изкопните работи за първата плоча, мисля останалата част от основите, мисля, че още не е подготвена. Сега тъкмо ще видим, да. Ето тук за това дръвче. Ето тук са така оразмерени до някъде с тези кончета ги правят. Къде горе-долу трябва да се изкопае, какво трябва да се изкопае, за да се сложат основите, колко да се изкопае. Всичко тук е трасирано и няколко пъти прегледано от геодезист. Тук не са разкофрирали още стълбището на бъдещата къща Север. Така че очакваме след нова година, ако е хубаво времето, и то дори да не е хубаво, доколкото видях, тях не ги плаши по никакъв начин това време, да превърнем тези два строежа, даже 30 на моя приятел, да превърнем всичко тук в един хубав комплекс, който го има качен в реклама, защото пуснах официално да се продава вече. Ето тази къща, това е гаража, може човек да си го представи колко би бил широк и дълбок, като в дъното на гаража има две помещения, които са складови. Вече тук всеки вътрешното разпределение ще може да си го ориентира. Около нас малко за средата, като завършихме годината малко по квартал Дружба. Там отпред е Дружба 2, по-напред Високите богове Дружба 1. Там долу е ритейл парка, Практикер, Зора, Техномаркет, всичките. Има една голяма площ, която евентуално ще се застрои. Сградата кръстихме Килъри. Това тук е един Dental Smile център, който е почти готов. Вече довършват, обзавеждат. Там горе са бившите общежития на нещо, което никога не се построи. Някаква болница. Това е действащо общежитие, което се санира в момента. И реално ние сме, така да може да кажа, в центъра на квартал Дружба, и то в тази така по-градската му част, да кажем. Имаме градски транспорт, минуса тук е, че няма така големи хипермаркети или нещо, което да ти е много близо, но реално и това ще дойде, нали, нещата в момента се движат навсякъде. И при тази експанзия на застрояването би следвало да има доста развитие в района. Ние сме на улица Трите Бора, по-нагоре по улицата има болници. Тук е блок 213, топлофициране, ние няма да имаме ТЕЦ. Ето тази красота от среща. Това нещо е купено, доколкото знам, и ще бъде подобно на ето онова е там. Ще се превърне старата бетонена конструкция, изоставена преди много години от нашата китна община, ще стане, познайте, жилищна сграда. Защо? Защото жилищното строителство върви и защото има пазар в момента за всякакви жилища, въпреки всичките така позиции на това нещо.
въпреки всичките прогнози от 4-5 години, че лихвите ще скачат и какво ли още не съм чувал. Хубавото е, че аз го казвам от живеца на пазара. Ние сме вътре в пазара всеки ден и просто виждаме, че това нещо, ако не се случи нещо фрапиращо или нещо, което да не може да се преодолее от пазара, нещата ще се развиват. Всички казват, че с оглед на Европейския съюз и това нещо ще продължи да расте експанзията в имоти. И понеже вече наистина стана много дълго, не знам дали ще успея да сложа субтитри. Това е от къщите от проект. Краткият ми обзор за тази година. Ето, тук сме точно на южния край на парцела, който се надяваме да облагородим, да имаме зелена площ. Имаме тук един паметник да облагородяваме. Това е една от табиите в града. Това е един кратичък такъв обзор на моя проект със строежа на къщи. Дай Боже всичко да е наред, да имаме възможност и да развиваме и други проекти. Така че за всички следят и разбрах, че дори малки деца са им интересни моите клипове, да пожелая весело посрещане на новата 25-та година и ще ви държа в течение. Бай!